Къде сме, бе? В този първи епизод на Пътувай с Suzuki Vitara ще... Чакай сега, не знам, че... Здравейте! В този първи епизод на Пътувай с Suzuki Vitara се намираме някъде на магистралата от Варна към Шумен и пътуваме към Сандански, защото в тези няколко епизода ще пътуваме към Гърция и по-специално към островите Левкада и Кефалония. Ще караме по готини пътища. Гръцките острови имат страхотни малки пътища. Сега се надявам заради коронавируса и че няма има много трафик. И се забавляваме по малки пътища. Ще виждаме хубави места, хубави плажове с хубави гледки. Както и ще видим хубавата част на Гърция. Гърция има много острови, много яки места, но нашия таргет в тези няколко епизода ще е да посетим в следващите две седмици, да посетим, както ви казах, остров Кефалония главно, както и ще минем през остров Левкада. Като към остров Кефалония ще качим Susan Suzuki Vitara, aka also known as Suzy. Ще я качим на ферибот. Да. Та, сега днес в нашия В днескашния първи ден ние трябва да стигнем до Сандански, да спим в хотел там и на сутринта рано ще преминем граница. Направили сме си вече антигенни тестове, които са негатив, което ни прави позитив и пътуваме към границата Промахон кулата, откъдето ще трябва да минем с тези тестове, както и разни QR кодове чакаме. Трябва да си попълните и за QR в сайта, който е гръцкия, GovGR-а, нещо такова. И така. Сузукито е измито, заредено, натопорчили сме го. Елате сега да ви покажа как е напълнено с багаж цялото. И сме го измили, то ще стане на нищо. Цялото ти казвам в пясък. Хубавото в Гърция, като ходиш, че ти трябва малко по-висок кола. Не мога да отида с E36 купето, защото малко камерата, по-височко, приема малко по-висок. И защото ако отида с купето на първия черен път към някой плаж, ще оправ някой камък, затова сме си подсигурили клиранс, затова е важно и колата, с която пътувате на дългите пътешествия, да бъде малко по-височка по принцип, може и с нормално качване, но в крайна сметка целта тук ви е комфорт, reliability, надежност, затова е хубаво колата да е колкото може по-нова или да сте се уверили, че всички тия агрегати работят, че нямате проблеми с стартери, с гуми, не ви течат масла, нямате проблеми с ходовата част, нямате проблеми с палене, нямате странни шумове, щупени турбини и така нататък. Просто нещата, които ви притесняват, трябва да ги отстраните. Нямате проблеми с загряване, защото това е едно голямо изпитание за една машина, която трябва да мине толкова много километри. И ако ви остави някъде на хиляди километри, ще е много лошо, ще трябва много да плащате. Там да я ремонтирате, да я мъкнете до тук, въобще ще си провалите всичко. Затова ето тук, чисто новите коли играят страхотна роля, защото може да им повярвате. А в случая има и 140 коня, турбо коня и добър клиранс, както и спорт режим и 4x4, така че може и да се забавляваме на завоите в Гърция. Така че проверявайте си колите преди да тръгвате надълго, за да не се осират почивките. Така, искам да ви покажа как е оплътнено долу, кучето, сака, нали всичко е пълно. Има място тук за малко гръцки зехтин, да, защото гръцкия зехтин е много хубав, ние се си имаме. Вижте какво става тук. Малък е багажника, останало е малко местенци, колкото да седнеш някъде е така. Но няма много наистина останало. Наблъскали сме всичко компактно, въпреки че няма голям багажник, но ни се налага да слагаме у нея аеродинамични грозоти отгоре, които пък и дигат центъра на тежеста, защото все пак на някои завойчета, нали, ще караме. Сега караме към Шумен през Ришкия проход. Нататък после към магистралата, Сандански, хотелчето, малко спим 2-3 часа, сутринта рано на границата сме, ей тъй, и минаваме, надявам се, успешно и караме по гръцко. Хайде, да продължаваме напред. Така че запишете се за канала, гледайте следващите епизоди, за да видите гръцко. Ето палим, само да не забравим нашите хора, че гледам, че още ги няма. Виждате 8.9 за сега, защото малко тъй по-бързичко по магистралката с климатич, там 140-50, няма как, толкова си отива бензинката. Добре, караме. И пак ни върви по вода, както винаги като пътуваме напоследък, се ни завалява. Караме си магистрално и отбивката за Шумен, за Ришкия проход ще хванем. Ще ви оставя в описанието на видеото линкове към сайта на гръцкото, за да си пуснете там данните за QR код, ако ще ходите в Гърция. Всъщност те QR-а ви го изпращат
то става път на помощ, хем кола не носи и пак лепок. Та те QR-а ви го изпращат колко време? 24 часа? Или почти преди да... 00 часа на деня, в който ще влизате в Гърция. А пък теста всъщност, ако е антигенен, трябва да е до 48 часа преди да го ползвате. Т.е. той е валиден 48 часа, PCR-а е валиден повече, 72, и ако имате другото, ако имате ваксина, ще имате паспорт и там си влизате като пич. И така, ето сега си карам, спря ни дъжда, виждате 9,2 ми е разхода, лоша работа. Жената не е щастлива, защото ти казах среден 8, така го изчислявахме, пак ще има дефицит на бюджета, нищо ще спестяваме от сувенири. И така, караме си, че трябва да пристигнем, я вземи камерамен, че трябва да пристигнем около 2-3 часа в Сандански, Варна Сандански не е малко. Какви три, бе? Колко? Към един два. Значи трябва още повече горе да сложим мотора. Хайде, давай. Да. И така, хубаво е да... Сега си проверихме за невръчени фишове. Хубаво е да си направите проверка в сайта. Знаете, като напишете невръчени фишове кат, защото като излизате граница, може да трябва да ги платите. И точно това може да се случи и при мен. Знам, ще видим. И така, сега си караме и не го мислим от сега. Рано сутринта, утре, на заспало ще го мислим. Любимата ми част от Ришкия, всъщност и след това ми е любима, но пък е много готино, защото се прави пътищата с леки завойчета. Почти няма коли, от време на време камиони. Времето се оправи. И вижте кой е готино да си караш. Разходът ми той падна, е 8,6. Добре. След малко идват и по-сериозните завойчета. Асфалт е хубав. И тук в проходчето може да си сложим, нали сме 4 по 4, all grip все пак, да сложим спорта. На спорта, както съм ви казал и други пъти, идеален е за такива проходи, дето 60, 80, 100, както и на най-любимата ми писта до вкъщи, както знаете, имам карания на нея. Идеално е за такива пътища, за да усещате по-добре тротала, по-добър респонс имате от напедала на гъста, подобрява се значително, намалява се турболага. Въобще върши си работата това нещо, колата е ръчка, така че реагира доста по-добре спрямо на автомода. Освен това, най-якото е, нали, скъпата работа така в този режим, защото и тротал респонс е лесна работа да го направиш. Обаче интересното е диференциалите, че почват да работят във ваша полза, за да ви осигурят максимално сцепление на завоите. И особено ако е по-мокричко, усещате повече самоувереност. Освен това в завоя, като влезете, имате чувство, че ви надозавие като преднячка в първия момент и после като подадете газ и усещате как задницата си върши работата и влиза някакси и вънамества. Това е много такова приятно. Но това е ако подадете, нали, газ и не сте прекалили с първоначалната скорост, разбира се, за да може да ви коригира. Но като цяло ви държи доста по-ангажирано с пътя, доста по-сцепление има. Така, забавляваме си, караме си по завоите, без да е супер агресивно, разбира се, и да разхвърляме багажа из багажника, и без жената да бие шамари зад врата. Вижте, тук ни изпече, готин е, готин е. Прохода от време на време има разни камиончета, ама като цяло, вижте, сега си е спокойно, сменяш си предавчиците, връщаш си една надолу, завойче, газ, спирачки, пак завойче, пак газ, изтегля хубаво моторчето на спорт мод и пак газ. Малко дуп,
ръчици, намаляме, трета и си се забавляваш. Е, това е забавлението, което в бъдещето с тези електрички, с тези автомати, с тези CVT-та, това нещо батак работа. Няма да усещаш така връзката твърдата с мотора, да ти върне хубавото и в обороти, да ти удари носа малко от оборотите, да ти ръмне, да се изрееш, па да сложиш следващата, да наместиш хубаво предавката, па да леко да, нали, да я прихлъзнеш такава, че да ти удари малко в гърба, но следващата, като сложиш и дадеш газ, нали, тея са удоволствията, които озавои по такива проходи, които само хората, които ги кефи наистина да карат, могат да ги оценят. За другите това просто е един гаден път, на който им става лошо и предпочитат да минат по магистралата. Но вие не сте от тях, аз знам, щом гледате това видео, няма как да сте. Добре, продължавам да карам, слънцето пече, едва ли виждате добре вече. Продължавам да карам, като свърши Ришкия проход, още 20 на минути. Се качваме на магистралката. Като аз ще мина през какви села беше, бе? Едно разклонение се имаше готино. През Сунгурларе, да. Няма да ходя до Карнобат, ми ще мина през Сунгурларе, това звучно село, където пътища също са много якини. Те са леко през полетата и са едни готини прави пътища там, и които по-бързо ви изкарват директно на петолъчката и оттам хващате магистралката надолу. И вече караме по магистралката. Айде, че тук имам сега една ланчика да я изпреварвам. Даже ще ви я... Ще върна една надолу, ще ви изпреваря в видеото. Айде. На горнище, ама като си имате турбо, друго си е. Турбото бута. Не е като малката атмосферка. И между другото, тук имаме 1.4 обем, 140 коня. Тоест на 1 литър имаме 100 коня. Реално BMW-то ми е със същото съотношение. 3 литра турбо, даже битурбо, 300 коня. Пак на 1 литър имаме 100 коня. Така че реално моторчето си е натоварено. Е, това надолу ще много макив. Надолу, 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 надолу. Изведнъж като на повеселително паркче те дига нагоре, когато дой на горнището. И току-що се качихме на магистралката. Опа, той му... Май сме имали и шеста, бе. Оп, шестичка. Досадната магистралка. Е, освен ако не си с някоя кола, дето дига 300, но пак тогава ще вземат книжката бързичко. Слънцето пече, залегче, 20 часа, вече 2 часа и половина, нали така? 2 часа и половина пътуваме, минали сме 200 км, от тук близо до Ямбо хванахме магистралката и газ напред. Разхода ни е 8.5, осреднихме го, но сега ще го развалим. А между другото, сега е времето, защото взе да става скучно, да ви покажа круиз контрола. Е тук на бутонче круиз натискаш и ви отмерва спрямо предната кола разстояние. И сега можеш да си избереш колко чертички разстояние искаш, както и с минусчето да активираш определена скорост. Сега активирах, вижте, тая скорост, която естествено е напълно манипулирана във видеото, няма нищо общо с реалната. Така, да, виждате тези барчета, които са под количката. В момента не сме локнали никой отпред, тъй като няма кола, но ако се появи, тя ще спазва 3 чертички като големина на дистанцията, като размер на дистанцията 3 чертички, т.е. най-голямата възможна дистанция спрямо предната, и ще напива спирачки, ако предната кола намали рязко, т.е. напълно сейф. Ако тя ускори, нали, разбира се, до тази скорост, която сме задали тук, която сега променям, и нашото Suzuki ще ускори заедно с нея до тази скорост, която сме му задали, или поне ще се опита да ускори. Ето сега е една чертичка и като си локнем някой, може да си оставим те. Освен това имаме и Line Assist, който сега съм изключил в момента, но ако си го пуснем от тук, той ще ни помага да ви бута кормилците, да е леко тък, тък, тък. И ще ни вибрърка, когато напускаме лентата, ще се кара, когато пускаме волана и такива работи. Е, такива джунджури. Е, сега мисля, че настигам някой. Само, че с тази скорост бързичко го настигам. И
как ще се локнем след малко. Малко да намалим. Ето сега ще се... Още може да сложим още една черточка да локнем по-бързо. На радарчето. Ето така, внимайте на тези разширения, че дебна. Ето вижте как колата се появи. Виждате на три чертички, ако му оставя две, една. Колата продължава да ускорява и сега ще го наближим. И той е вътре, локнат е. И сега ако искаме да локнем той, оп, и го локваме, давай. И Сузукито взе да ускорява. Просто избираш лента и цуп. И те издърпва при някакът зваже. Сега че такива забавления, извратени, нали, защото някой да правиш много места, освен да помпиш гъста много и да полониш мотора, пък като ходиш на почивка не е много офертичка. Ай, караме. А, и другото хубаво на новите коли, че все пак може да си карате повече от те в обороти с по-височка скорост, без нали части вече да са износени, турбото да гръмни, радиатора да запръсне и така нататък. Не са изключени такива неща, но все пак статистиката показва, че е по-малко вероятно. Това е всичко. Намаля малко, че тук е малко населено. Малко съм заспал на магистралата. Малко зея застъмнява, отбихме малко от магистралката, защото имаше ремонт. Сега тук двулентови пътища. И едно Audi, дето ни бава изобщо. Айде, ще се пребереме зад него. И като изпреварва, изпреварва като баба. Даже и мигач не дава. После BMW-сте ти не дава, ли мигач? Вижте го. Вижте го, вижте го как изпреваря. Аз без газ изпреваря от момента. Да. Двулентовите са много яки. Особенто и на здрач с залещето. Да си давате газ и V8-ак, ако има отпред да тартори с отворени прозорци и правите и пак да се прибирате. Много весело. Ама, така е. Какво да правиш? Няма пари за ново Камаро. Айде, караме пред към Сандалски. Спряхме малко на Ром Петровичето да заредим. Ама много комари, бе, много комари. Да сме малко бензец, 9.5 бензец. И така напълнихме търбухчето, че му е малко резервуарчето на Сузукенцето, 46-7 литра. Айде влизаме вътре, че ще наиздат комарите. И караме в прохода към Велинград. Стана си късничко. 10.40. Бегат тук разни рисчета, лисички напред-назад. Пускаме си дългите и си порим в нощта. Ето го е хотела Ерос. Пристигнахме в 1 часа. Да ходим да ударим една глава и утре продължаваме към границата. Ударихме една глава за по 2 часа, ама слаба ракийка. Днеска ще спим и ще се печем по пътищата. Сега следващото нещо е да заредим в България, защото в Гърция е с около левче повече горилото. Остро наляво разправя GPS-а тук. И сега тук си търсим бензиностанцийка в Сандански. Остро. И има една круиз. Сега ще си я намерим и ще си заредим там. Догоре бензинче. И продължаваме към границата. Да видим колко ще чакаме там. Телчето тук Сандански е около 30 на километра някъде до границата. Те че е удобно. Даже 22. Пусовете сутрин много бягат. Нас не заспи, защото слушахме кучета. Избрахме стаята, дете с 5 лева по-ефтина. И ефтината излиза скъпо. Да. Беше от страната, дето кучетата и колите минаха. Супер! А, ето е круизчето. Айде отиваме да напълним търбухчето и към границата. Стрелката към Гърция е идеално. Направо да пусках по парзалката към Гърция в морето. Сега изгрева брутален. С планинките. Пауър към магистралата. А, не. Пауър към границата. Няма никой почти с кой да се съревноваваме.
минаваме за границата. Обикновено преди границата последните километри са състезания, кой ще е първи да се нареди на опашката. Ето, чакаме си. Приготвили сме си PCR-ти, QR-ти, паспортите, личните карти, всичко. Акта за раждане. И това беше най-бързото влизане в Гърция някога, което сме преживявали. Може би 5-10 минути максимум. Имаше една-две коли пред нас. Даже и смяната изчакахме на гърците и се вписахме в тези 10 минутки. Вече си платихме и тол таксата. Така че... реално ми става много бързо, защото няма туристи, сега няма поток, а пък е и през седмицата. Много яко. Иначе може да си чакаш час, два, три, пък сега мина много бързо. Даже QR кода, дето си го показах на телефона, даже не го изсканираха, а пък антигенния тест ми го върнаха и така. Да, това беше най-бързата минаване на границата и Гърция, здравей! И сега си платихме тол такса 2 евро и си караме по магистралката. Тук е обикновено 120, 130, 140, не 140 нямат, 130 мисля, че беше макса. Зависи. То си ги пише обикновено. Обаче в Гърция внимавайте, защото ако много превишите, мога ви свалят и номерата. Сериозна е работата. Не е базик някъде при нас. Айде караме напред. Сега имаме няколко стотин километра, 500-600 до Левкада. Остров Левкада, който има сухопътна връзка изградена. С тунел под земята и той се плаща. Но ще го видим напред. Сега малко магистралки. Часът е 6.20 и е 18 градуса, 19, 18, да. И си караме в Гръцко. Темпомачето, тук 110-120 ограничението. И си цъка. И си спим. Тук караме. Да спиваме. Цяло самотни магистрали, сега по време на коронавирус. Това е ранечко още. Някой друга българска кола карайте. Как излизам от толовете? Ето така. Иху! Тя е Гърция, много се събуди. Почивка на една отбивчица. Тук заради техните ограничения 110, 120, 130 пада си и разкочето на темпомачето. Абе, хубавото на тази колача е изключително лека. Тя е може би тони 200-300, може би и 300, защото е 4x4. Реално и директно впръскване и турбомотор. И така успява да се постигне сравнително добър за бензинов мотор разход. А освен това и за SUV има добро представяне, тъй като тези 140 на коня са в една облицовка на лек автомобил, дори по-лека от повечето леки автомобили. Към 11, значи след 3 часа някъде, около 300 км, значи може би. И ще топим краката о морето и о пясъка. Тук 130 ограничението, на места има табели и е 130, на другия 110, супер различно. Поред завоите и пъти. Магистрали, магистрали, магистрали. Много магистрали, ма те гърци. Още 130 на километра. Сред
стъпи тук 7.7. Излязахме от скучната магистрала и вече сме по двулентовите пътища. Приближаваме остров Левкада. Но имаме още да покараме тук. Виждате какъв е интересен пясък, такъв червеникъв от скалите. И растителността е по-различна. На двулентовите имат много странно двойна непрекъсната. Почти навсякъде. Вече сме на 30 км и вижте прочетите, както аз им викам, гръцки светофари, които са някакси те и насред полето светофарачи. Защото има разклонение на товарен път и сложили светофарачи. Но не е в града, не е в населено място. Ето сега минаваме в тунела под водата. Вече има над нас, а ние сме под водата, като подводни си в Сузукито. Да, тук 7.5 разход от тук и сега почвам да го разваляме на острова. Но сега е добре, това е от Варна до тук 7.5 за 1100 км. Като в Гърция спазахме доста магистрално 120-130. Минахме под водата и сега излязахме, 3 евро таксичка, ето че си бил подводничка. И сега продължаваме още 20 на км, докато влезем в острова. И ето го синьото синьо, гръцкото синьо, вече отляво се появява. Да, Левкада е надясно. Ето го пътчето, още малко остава, насреща е остров Левкада. Отляво и отясно. Ляда 119 км от бензиностанцията във Варна до тук. Гали Петра, диво плащче. Вижте какви готини пътища, тук са по-населени, има и по-диви пътища такива. Ще видите в следващите епизоди, в следващите дни ще караме по остров Кефалония. Също има такива, тъй като ние сме били тук вече, така че само транзит минаваме днеска и утре ферибот за Кефалония. Но той тертипа им е еднакъв. Готини такива пътчета с завойчета и високи гледки от скалите и красивото синьо на Гърция и това. Там за заливчетата.
И ето го, готин път с хубав асфалт. Гори навсякъде, надясно море. Мирише на борчета и на плажно масло. Готини серпентинки, ляво, дясно, слиза, качва се. Ето тук къде съм. Оп, опа, едно Сузуки, джимни. Готини пътчета, си е голям кеф да си караш. Опа, почти обратен. Ето тук една механичка с гледка, таверничка, де? Ето тук май тази беше по-хубавата. Една тази сядахме. Опа, гледайте, направо ще следите с колата вътре. Като цяло може да не съм спал една нощ, може би 2 часа само, обаче като чуеш островитянския дух, като видиш яките пътчета, като ти замирише на Божите и видиш това синьо от високо, от тези готини хълмчета и долу в ниското плажовете, просто става супер яко и си готов още да експлорваш и да продължаваш да намираш яки места на острова и въобще вече не ти се мисли за спане. Ето такива са теснички пътчетата, затова ви казах, че е хубаво да е сух, защото има си неравности, може да си влеете в черното. Има и големи денивелации на горнища. Просто не ви пука толкова, като имате клиранс и се чувствате по-на място. Хората тук изобщо не могат да се свиват. Въобще това нещо не им е вродено в тях да го правят. Като та видят и блокират тотално, особено като са някакви туристчета зели и някакви рентакарчета. Ама и местници, и те е толкова. Хем цял живот тук карат. Вижте, за една кола и се разминавате на магия. Сега отиваме към плажа по това пътче, ще слезе долу на ниското. Край маслинови дравчета. От Бали има един способ, който видях от местните, като стигате на много тясно място и не виждате реално, може да използвате клаксона, за да предупредите, нали, примерно ако сте тук как не се вижда. Все пак от срещния малко да се възпре, нали, за замисли. Не че винаги помага, но все пак е някаква осигуровка. Мегали Петра плажът. Ето го, стигнахме го. След малко вървене и кучето е доволно, гледайте какъв свят. Супер скатания плаж, хубав пясък и страхотен свят. Еми, това беше първата цел. Беше дълго пътуване, но си заслужава заради такива места и заради целия остров и цялото изживяване. И така, понеже ми умря батерията на GoPro-то, да завършим естествено с таверничка. И то не каква, ами я вижте на каква гледка. Казва се Panoramic View. И вижте каква гледка има на лепкада. Това беше от епизод 1. Запишете се за канала и чакайте епизод 2. Следващите дни да разгледаме още от остров Каполони. Айде, чао сега. Ама ние нищо не сме разгледали. Защото казва още. Е, нищо. Гледай.